Удар по джоба ни. Защо поскъпват хлябът и олиото? Дали и сколко ще поскъпне водата? Ще има ли компенсации за клиентите заради незаконните цени на парното и тока от преди 3 години? И още. Почти всеки в България има кредит. Тук има облекчение. Вижте какви са условията на новата кредитна ваканция. Започваме. Премиерът Борисов с прогноза. Икономическата криза ще затихне чак през следващата есен. Въобще приказка до края на март за отваряне на Европа няма. Нещо повече, очаква се тогава трета вълна и много тежки рестрикции. Шестима телефонни измамници арестувани при международна акция. Българи атакуват българи от територията на Румъния. Сред жертвите на измамите им има и дете. Световният бокс брои минутите до мача Антони Джошуа Кубрат Пулев. Битката започна още при срещата им на Кантара, словесно. Какво си казаха очи в очи? Наживо от Лондон. На СПА при намален капацитет на хотелите и доставка на храна по стаите. Как работят СПА курортите у нас при извънредните мерки? Къде има най-много туристи? Почва по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер, аз съм Спас Кьосеф. Плащаме повече за едни от основните продукти на трапезата ни – хляба и олиото. Само през последните две седмици цената на хляба е увеличена средно с около 10 стотинки, обявиха самите производители от Националния браншови съюз на хлебарите и сладкарите в България. Масовият бял хляб вече струва между 1,30 и 1,50 стотинки. Олиото пък стигна стойности от 3 лева на дребно. Защо? Включваме Николай Решинов. И питаме, на какво се дължи това увеличение? Добър вечер! Добър вечер! Една от причините за увеличението на цената на хляба е поскъпването и на човешкия труд. Това обясниха днес от Браншовия съюз на хлебарите и сладкарите у нас. Но основно определящият фактор, това е борсовият фактор. Знаете, зърното е сред продуктите, които се търгуват на световните борси, а там пшеницата бележи покачване. Според хлебопроизводителите обаче, повишаването на пазарната цена на пшеницата води до благоприятна полза за селскостопанските производители, защото зърното им вече се изкупува на по-високи цени. Но така или иначе, семейният ни бюджет е ощетен средно с около 5 стотинки на ден нагоре и то само за хляб, сочат изследвания на експерти. В същото време вече трябва да плащаме повече и за олио, защото тази година реколтата от слънчоглед е лоша. Подробностите следват в репортажа. Потребителите вече усещат, че хлябът е по-скъп. Хубавите хлябове са между 1,82 и нагоре лева. Може да има поскъпване, но в по-низките класове хляб, масови. За да не се излиза често, човек купува за по-дълъг период от време и се усеща общо някакво такова поскъпяване, се усеща. От 12 години Димитър Йолтов има пекарна за хляб и хлебни изделия в Пловдив. Той е сред малкото производители, които все още не са увеличили цената на хляба, въпреки поскъпването на пшеницата. Няма да го направя, просто защото идват коледни празници, населението е в ковид-пандемия, всички са стресирани. Аз с едни 5 до 10 стотинки нито ще стана по-богат, нито моите работници ще станат по-богати. Според бранша обаче цената на хляба е показател за това какво се случва на световните борси. Поскъпване на газ и горива, поевтиняване на долара и срив на златото. Има няколко основни причини. Една от тях е ковид-пандемията, която затвори много сектори в света и освободи огромен финансов поток. Тези пари се насочиха към зърнените пазари. За първи път от 6 години насам цената на пшеницата е с такива ценови показатели. Когато се покачва цената на пшеницата, неминуемо следва покачване на цената на основната за нас суровина, наречена брашно. В COVID-ситуацията от бизнеса отчитат рязък спад в продажбите на закуски и сладките стени изделия. Аз обикновено на нова година пращам от 800 до 1200 парчета баница за хотелите за тяхните клиенти. Тая година няма да ги имаме тези.
Хляба е голям регулатор на нивото на населението. Това е последното нещо, ако човек се лиши от него, тогава начин нещата са много-много зле. Олиото, което зарежда пекарната на Димитър, също е поскъпнало. Обяснението на производителите е в тази годишната суша, която е причината за по-лошата реколта от слънчоглед. Ние имаме повишение, ако е в цифри, около 150 лева за тон. Има повишение примерно и на бутилката, и на капачката, и то си е комплексно. И оттам идва и повишението на крайния продукт. По-скъпите ток и вода също води до това вече да купуваме литър олио за около 263 лева. Цената на олиото според мен е завишена по магазините. До преди седмица и половина беше средно около 2,40-2,50. Миналата седмица нямаше под 3 лева в масовите вериги. Производители и на хляб, и на олио не изключват ново повишение в крайните цени през пролетта. Продължаваме на потребителска тема и най-важният въпрос от вчера. Ще има ли компенсации за клиентите заради незаконните цени на парното и тока от преди 3 години? Чакаме реакцията на Комисията за енергийно и водно регулиране по този въпрос, но там все още не обясняват. Какво следва след вчерашното решение на Върховния административен съд? Какви са вариантите потребителите да бъдат компенсирани за 22% увеличение преди 3 години? Николай Минков провери. Втори ден КЕВР мълчи, а иначе вариантите за компенсиране на абонатите са няколко, след като Върховният административен съд определи като незаконни цените на КЕВР от 7 април 2017. Единият от тях е чрез прихващане на надзетите суми от бъдещите сметки за парно и топла вода. Другият е с пари на ръка за онези, които са се отказали от топлофикационната услуга, но към 2017 година все още са имали радиатори. Комисията трябва да вземе и още едно важно решение, касаещо семейните бюджети. Новата цена на водата от следващата година. В самият проект на регулатора тя варира в широк диапазон от увеличение с 6% до понижение с 22%. Вижте подробностите. Новината, че българите са заплащали с над 22% по-скъпо парно 3 месеца през 2017, разгневи потребителите. Точно затова идваме в момента, да видим какво се случва. Човек се бори срещу вятъра. Това е. Сега затова съм тръгнала пак за справки. Няма фактури, не се получават. Въобще някаква страхотен хаос. От столичната топлофикация, обслужваща близо 400 000 абоната, съобщиха, че все още очакват указания от регулатора как да компенсират клиентите след решението на ВАС. Топлофикация София работи в строго регулирана среда. В работата си тя спазва всички законови и нормативни разпореждания стриктно, така че изчакваме становището на КЕВР по възникналия казус. В Бургас по-голямата част от хората, които се отопляват с парно, са възрастни. Ако не получат компенсация заради завишените цени, не смятат да водят съдебни битки, за да си върнат парите. Няма да мога, тъй като нямам толкова средства. То трябва да се ходи до съда, да се хваща адвокат. Аз нямам тая възможност. След 2-3 дни аз изпирам парното. Не, че ми е стъпо, ми съм възмутена от такива неправди. Омбудсманът предупреди, че индивидуалните искове са неизгодни и препоръча колективни. Хората имат право, разбира се, винаги по съдебен ред да си търсят надплатени суми, но така или иначе тук трябва да се прецени много внимателно при индивидуални казуси дали това, което ще плати човек като разноски, ако случайно загуби делото, няма да надвиши и това, което ще получи. Въпросът е сега какво ще направи КЕВР, възстановяват ли се по какъв начин тези пари. Още един горещ картоф за КЕВР в края на годината – новите цени на водата. Ако предложението на регулатора бъде прието, в София поскъпването ще е с около 17 стотинки на кубик, в Разград с 20, в Плевен с 6, във Варна с 3 стотинки. Според омбудсмана, регулатора не трябва да повишава цената, тъй като загубите по мрежата остават рекордно високи, средно 61%, като на места достигат до 80-90%. За мен това е даже цинично, бих казала, в този момент да се вдига цената на водата. Качеството и няма да се повиши очевидно към този момент. Общите загуби продължават, а показателя общи загуби на вода всъщност не е включен от КЕВР в показателите, които определят цената на водата. Това означава, че в 8 области в страната водата ще се вдигне до 6%. Проектът на КЕВР предвижда и поевтиняване на водата в някои области, като най-голямото ще бъде във Видин, близо 50 стотинки, в Добрич 45, в Сливен 43 и в Ямбол 35 стотинки на кубик. Окончателното решение с колко ще се промени цената на водата през 2021 година, регулатора ще вземе на закрито заседание в последният работен ден на тази година.
И сега е важно за всички, които имат кредити, но и проблем да ги обслужват. БНБ утвърди искането на Асоциацията на банките в България за удължаване на сроковете в мораториума върху плащанията или така наречената банкова ваканция. По-конкретно, банковата ваканция се удължава до 31 март 2021 година. Удължава се срокът за подаване на искания от клиенти на банки за отсрочване на задължения до 23 март до година. Срокът за одобрение на тези искания от страна на банките става 31 март. Удължава се и крайния срок за отсрочване на задължения до 31 декември 2021 година, но не повече от 9 месеца. Въвежда се изискване задълженията с искане за отсрочване да са редовни или просрочени до 90 дни към датата на подаване на искането. Въвежда се възможност задълженията, за които е било подадено искане за отсрочване преди 30 септември тази година, да могат допълнително да бъдат отлагани, като общият период за всички разсрочвания да не надвишава 9 месеца. Криминална новина. Шестима телефонни измамници са задържани при международна полицейска операция. Ръководителят на групата и двамата организатори на Ало измамите са арестувани в хостел в центъра на Букурещ. Спецпрокуратурата има доказателства за извършвани измами за повече от 150 000 лева. Иво Никодимов следи този криминален сюжет. Здравей, Иво! Това е поредната разбита група. Отново е пълно с жертви. Каква е схемата? Как са действали? Как са хващали своите жертви? Добър вечер. Групата е действала от 2019 година и е примамвала жертвите си по класическата схема, че уж помагат на полицията да задържат, забележете, телефонни измамници. Интересното е, че измамниците, които са били български граждани, са работили от територията на Румъния, за да бъдат по-трудно проследими за разследващите. Както вече казахте, ръководителят и двама от най-приближените му са задържани в румънската столица. Други трима пък, които са били мулета, са арестувани в Перника и София. Най-голямата измама, за която има доказателства, е за 30 000 лева. Вижте как е разплетена самата схема. Възрастна жена от София отишла в полицията да попита дали са задържани телефонните измамници, за което била помогнала с 7 000 лева. Разказала пред униформените, че ден по-рано позвонил мъж, представил се за полицай. Обяснил, че трябват пари, за да се проведе операция по задържането на ало измамници. Инструктирал жената да остави парите в кутия за обувки под конкретна пейка в столичен парк. Имаме от септември месец 11 годишно момиченце, което беше изхвърлило около 3 000 сума. Така че не само възрастните хора, които са много доверчиви, стават жертва на това престъпление. Когато потенциалната жертва нямала много пари, в сценария веднага влизало и сюжет с предоставяне на ценности. В някои от случаите, освен парични средства, са предавали и златните си накити и скъпоценности. За да прикрият следите си, ръководителят на групата и двама негови приближени се настанили в хостел в центъра на Букурещ. Оттам звънели на потенциалните си жертви. Картите са на мобилен оператор на Румъния, защото там всеки може да си закупи карта, без да има следа на чие име е тази карта. У нас в постоянна готовност за реакция били няколко мулета, които при нареждане веднага тръгвали към адреса на жертвата, за да вземат парите. Парите чрез мулета са превеждани първо от България в Румъния, след това е ставало обратното връщане от Румъния към България, за да се прекъсне пътя на парите и т.е. ние да се затрудним в разкриването и разследването на това престъпление. До момента размера на доказаната щета е над 150 000 лева. Шестимата задържани разполагат с 13 имота у нас, имат и 12 луксозни автомобила. Мулетата са пътували от България към Румъния с различни коли, за да бъдат по-трудно проследявани, ако попаднат в прицела на разследващи. По време на обиските са иззети много доказателства. Около 90 мобилни телефона, над 100 сим-карти, различни суми пари, златни накити, за които предполагаме, че са предмет на престъпната дейност на въпросната организирана престъпна група. Разследващите събират доказателства за още участници в групата. И шестимата задържани официално са безработни, въпреки че имат завиден стандарт на живот. ДНСК ще проверява дали са законни имотите им, а НАП ще им прави ревизия. Шефът на националната полиция потвърди, че други групи пък се разследват за телефонни измами на тема COVID-19 пандемия и ваксини. От МВР припомнят, че полицаи не искат пари по телефона. Те само могат да ви призоват да се явите в районното чрез телефонна връзка с вас. Лекари също не искат пари по телефона.
региона и напомнят на хората да бъдат особено внимателни сега около празниците. През 2019 година само в София са регистрирани 200 такива престъпления като телефонните измами. От началото на тази година обаче ало измамите в столицата са само 17. Благодаря, Иво. Отново ало измамници. Схемата е банална, но хората вярват. А в Бургас районния съд остави в арест 18-годишният Янко Йорданов, който успя да задигне тир, ако помните, и да се преобърне с него след среднощна гонка с полицията. Какви са мотивите на съда? Питаме сега Давид Сукнаров. Добър вечер. Добър вечер. 18-годишният Янко Йорданов е вече осъждан и поради тази причина има реална опасност да се укрие или да извърши друго престъпление. Провинението му е от 2018 година, когато младежът извършил кражба и нападнал малолетно лице. А днес, заради противоепидемичните мерки, заседанието се проведе чрез видеоконферентна връзка от ареста. Пред магистратите Янко заявил, че сам си е виновен за случилото се, но не пожелал да обясни защо той извършил престъплението. Какво още стана ясно от днешното заседание, вижте в репортажа. 18-годишният Янко Йорданов се е познавал със собственика на фирмата, чиято собственост е преобърнатия тир, както и с шофьора, който пряко отговарял за превозното средство. По каква линия обаче на този етап не е известно. Към настоящия момент единственото известно е, че ключовете са се намирали вътре в превозното средство, както и че то е било отключено. От прокуратурата нямат данни момчето да е работило нелегално във фирмата. Янко няма шофьорска книжка, но от разпространените охранителни кадри се вижда, че има умение да управлява тежкотоварен автомобил. А полицейската гонка, завършила с катастрофа, не е първото провинение на 18-годишният младеж. През 2018 година е осъден за това, че в периода от 21 март до 25 март в условията на продължавано престъпление с две деяния е извършил престъплението грабеж, като е отнел чужди движими вещи на обща стойност около 330 лева от владението на две различни лица, едното от които е малолетно, и употребил за това сила, изразяваща се в избутване и издърпване. Че е проблемен тинейджър, признават и хората, живеещи в блока, където Янко обитавал защитено жилище за сираци. И качва се горе, ходи по етажите, нападнал там някоя детенца на седмия етаж, иначе ходил няколко пъти, посягал върху нея, бил я. Това е ужас, целият ход, дигнаха ръце от него тук, целият блок дигнахме ръце. Сега на Янко му е повдигнато обвинение за кражбата на тира, като за това деяние законът предвижда наказание от 1 до 10 години затвор. Към момента се уточнява и за каква сума са нанесените материални щети. И темата на Европа. В рекордно дълга среща на върха европейските лидери постигнаха договореност за 7-годишния бюджет и фонда за възстановяване след пандемията от коронавирус и за по-амбициозна политика в областта на климата. Премиерът Бойко Борисов каза в Брюксел, че до година може да има и трета вълна от COVID-19, а възстановяването на икономиките не се очаква по-рано от есента на следващата година. Десислава Апостолова с обобщение на резултатите от срещата на върха. Пандемията от COVID-19 в контекста на предстоящите коледни празници и началото на имунизацията в Европа бяха сред водещите теми на лидерите. Бойко Борисов каза, че излизане от икономическата криза се очаква едва през август-октомври до година, и то при положение, че 70% от населението в Евросъюза се вакцинира. Според него България е готова логистично, за да приеме първите ваксини на Pfizer и BioNTech след одобрението им от Европейската агенция за лекарствата и да започне имунизацията. Да, всички са много притеснени от финансово-икономическите показатели, които даваме, сиреч срива на брутния вътрешен продукт и на Европейския съюз, и на европейските държави, и на Съединените щати. И затова ние поставихме и въпроси и се разгледа за фискалните правила, как ще течат в следващите месеци, защото въобще приказка до края на март за отваряне на Европа няма. Нещо повече, очаква се тогава трета вълна и много тежки рестрикции. Премиерът обяви, че с министъра на здравеопазването отново ще обсъждат мерките у нас. Защото за тази седмица и пет дена резултатите са добри, но по нищо не показват, че трябва да бъдем много оптимистични в това, че пандемията в България
защото такова усещането, ще приключи за Коледа. Както ви казах, Коледа, нова година за Европейския съюз трябва да бъде в най-тесен семейен кръг, без масово събиране на хора. Европейските лидери одобриха следващия 7 годишен бюджет на Съюза заедно с Фонда за възстановяване в размер на близо 1800 милиарда евро. Полша и Унгария вдигнаха ветото си, след като получиха гаранции, че новият механизъм за обвързване на евросредствата с принципите на правовата държава ще се задейства едва след като по него се произнесе съдът на Европейския съюз. Изпитвам истинско облекчение, искам да кажа, падна ми камък от сърцето, защото след общите ни усилия сега можем да предоставим бюджета и фонда за възстановяване, заедно с механизма за върховенството на закона, за одобрение в Европейския парламент. Най-дълга се оказа дискусията за климата. Евролидерите постигнаха съгласие за намаляване на вредните емисии въглероден диоксид с 55% до 2030 година в сравнение с нивата от 90-та, като стъпка по пътя към климатична неутралност през 2050-та. Полша, която е силно зависима от въглишната индустрия, поиска и получи гаранции за допълнителна финансова помощ за постигане на целите. Те ще важат за Европейския съюз като цяло, а не за държавите по-отделно. Природният газ и ядрената енергия остават част от прехода към зелена икономика. Споразумението проправя пътя към климатична неутралност през 2050-та. Дава сигурност на инвеститорите, бизнеса, властите, хората. То ни прави готови за бъдещето. Европейският зелен пакт ще бъде нашата стратегия за растеж. Европейските лидери се договориха за налагането на санкции на отделни турски лица и компании заради неразрешените газови сондажи край Кипър. Приемането на по-строги ограничителни мерки спрямо Анкара беше отложено за март до година. Още разяснение за европейската помощ за България. Всяка година до 2026 планът за възстановяване и устойчивост ще осигурява по 1% ръст на брутния вътрешен продукт за България, съобщи вицепремиерът Томислав Дончев по време на дискусия с Икономически и социален съвет. Една от целите при възстановяването на икономиката е покупателната способност на българите да достигне 75% от европейската. А представителите на туристическия бизнес от Банско се оплакаха от сериозен проблем с мерките за подпомагане на фирмите, засегнати от ограниченията срещу коронавируса. Оказва се, че има опасност те да не могат да получат парите, за които са кандидатствали по мярката 60 на 40. Причината е административна. Вижте. От Съюза на туристическия бизнес в Банско сигнализираха за проблем с получаването на парите по мярка 60 на 40 за зимните месеци, заради обявено в последния момент изискване да се отчитат средствата за август и септември. Такъв отчет обаче собствениците на фирми не могат да направят заради забавени плащания. И сега се получава парадоксът, че колегите, туристическите фирми и сухопътен транспорт, голяма част от тях, все още не са получили пари за месец август от НОИ по тази мярка. Реално тези 290 лева за октомври и ноември не се знае дали едва ли ще влезнат в тази година, което означава, че те рискуват да загубят подпомагането до края на годината. Като друг проблем от бранша посочват липсата на обратна връзка, след като кандидатите подадат документите. Тези 290 лева, които се получават на човек, те реално никъде не се обявяват кога се изплащат. Ние дори не можем да разберем дали са изплатени, дали са наредени, дали са подготвени за изплащане. Разбираме за тях, когато ги получиме. От агенцията по заетостта в Благоевград казаха, че не е ново изискването фирмите да представят 3-месечен отчет при подаване на документи. Допълниха, че в момента се превеждат средствата по мярка 60 на 40 за октомври и представителите на бизнеса не трябва да се притесняват, че ще продължат да ги получават и в бъдеще. От 15 до 17 декември започва и подписването на договори между Министерството на туризма и представителите на бизнеса за подпомагане по мярка по програма «Иновации и конкурентоспособност». Очаква се изплащането на социалната помощ за родители, които гледат децата си вкъщи, да започне още през следващата седмица. Започват и плащанията по новата мярка «Запази ме», при която служители, които са в неплатен отпуск заради кризата с коронавируса, получават компенсации по 24 лева на ден. Тези, които са били в неплатен отпуск от 29 октомври до края на ноември, плащанията ще започнат от понеделник за тях.
А за тези, които са в неплатена отпуска през декември, плащанията за тях ще се опитаме да ги направим преди нова година, но по-вероятно е да ги получат в началото на януари. Но това е обичайна практика, защото заплатите за ноември се получават в началото на декември, а заплатите за декември в началото на януари. А що се отнася до детските градини в София, те няма да отворят от понеделник. Това обяви кметът Йорданка Фандъкова днес. От общината очакват окончателните данни за заболеваемостта от здравното ни министерство, но наличната досега информация не дава основания за взимане на такова решение. Знаете, че има известно задържане, дори намаляване в броя на новозаразените, но в същото време броя на хоспитализираните се запазва на доста високо ниво, в това число, разбира се, и хората, които са на интензивно лечение. И нашето мнение е, че към момента няма основания за това. Няма нарушение от страна на многопрофилната болница в Благоевград по случая с 68-годишната жена, която почина преди два дни пред вътрешното отделение на лечебното заведение, обясни директорът на болницата Огнян Митев. Митев допълни, че тя не е постъпвала в лечебното заведение, а само нейна близка е влязла в спешното отделение и дежурната лекарка я е насочила към частната болница Пулс с оглед на това, че резултатът от PCR-теста й е бил отрицателен. Това е установила вътрешната проверка. Лекуващият лекар на починалата жена каза, че ще говори по случая на по-късен етап. Продължават и проверките на здравната инспекция в Благоевград и изпълнителната агенция Медицински надзор. Ето и данните за разпространението на заразата у нас. Нови случаи на заразени. 3075 при 8470 PCR тест. Това прави 36% положителни проби от всички тествани. През последните 24 часа са излекувани 3154 души. Починали са 122. Вакцинацията в Съединените щати с препарата на Pfizer и BioNTech може да започне следващата седмица, след като се очаква да бъде одобрена до дни от местната агенция по контрола. А британски и руски учени ще комбинират ваксината на AstraZeneca и руската Sputnik V, за да установят дали пък защитата от COVID-19 може да се подобри. Формата на съвместните изпитания на руската и британската ваксина ще стане ясен следващата седмица. Първоначално те ще се проведат извън Русия и ще включат хора над 18 години. Смесването на две ваксини би могло да доведе до по-добър имунен отговор. AstraZeneca разработва съвместно с Оксфорд. От британско-шведския консорциум заявиха, че изследват комбинации от различни аденовирусни ваксини, за да установят дали защитата от COVID би била по-надеждна. От френската компания Sanofi и британската GlaxoSmithKline съобщиха, че има забавене с 3-4 месеца на тяхната разработка. Оттам очакват ваксината им да е готова в края на следващата година. След хакерската атака от Европейската агенция за лекарствата увериха, че работата им не е нарушена. Разследването продължава, но можем да ви уверим, че графикът за оценка на ваксините и терапиите не е засегнат. Агенцията продължава да работи. Германия ще трябва да наложи по-строги мерки преди Коледа, смятат министри и регионални лидери. Страната е в частична карантина и се готви за вакцинациите. Ще има над 400 центъра за вакцинация в Германия. Много от тях тук в Бавария. Ще има и мобилни екипи. В Испания коронавирусната инфекция стигна най-ниското си ниво от август с под 190 случая на 100 000 души. Да видим сега кои световни лидери мъже не се страхуват от инжекции и вече заявиха желание да се вакцинират, за да дадат пример на гражданите. Отиваме във Великобритания, знаете, страната, където първи започнаха вакцинацията с Pfizer и BioNTech, а британският премьер Борис Джонсън твърдеше, че е първият, който ще си сложи ваксина и то по телевизията. Но не го направи и уточни, че ще изчака да дойде неговия ред след всички на първа линия. В Испания премиер е Педро Санчес. Той и неговото правителство искат да се вакцинират между 15 и 20 милиона души в страната, като целта до края на февруари е да бъдат поне 2,5 милиона вакцинираните. Самият Санчес също ще си сложи ваксина, при това по телевизията. Обещал го е вече. Не така стоят нещата във Франция, където на въпрос дали ще последва примера на свои колеги, президентът Емануел Макрон заяви, че няма да направи нищо, което да противоречи на призивите му към гражданите. А какво казва той? На този етап не призоваваме французите да се вакцинират на всяка цена.
Отиваме в Гърция. Там премиерът Кириакос Мицотакис. Той покани лидерите на всички политически партии да се вакцинират заедно с него. Той и президентът ще си поставят препарат срещу COVID-19 при първа възможност. И Мицотакис споделя още, че значимостта на ваксините е оценил от историята на своята майка, която през 40-те години се разболява от детски паралич и остава парализирана в продължение на години. Съединените щати, новоизбраният президент е Джо Байден, но двама бивши и следващият заявиха готовност да се вакцинират в телевизионен ефир. Това са Барак Обама, Джордж Буш и Бил Клинтън. Те казаха, че подобно на Байден планират да дадат личен пример на американските граждани. Що се отнася до Доналд Тръмп, той не е коментирал дали той или семейството му планират да се вакцинират. В Израел Бенямин Нетаняху на 27 декември, там започна, знаете, масовата вакцинация на населението, а той изрази готовност да е първият, който ще го направи. Планира се дневно да се вакцинират около 60 000 души в държавата. Израел е поръчал 8 милиона ваксини за 4 милиона души. Толкова по темата за ваксините. Сега към диалога между София и Скопие и коментарите след срещите вчера. Събрахме коментари от парламентарния контрол по темата днес. От БСП поискаха да чуят българската позиция по рамковия договор и слушаха министър Екатерина Захариева, външния министър. Захариева заяви, че Република Северна Македония трябва да преодолее редица стереотипи, за да може да тръгне уверено по пътя на присъединяването си към Европейския съюз. България не може да си затваря очите пред неизпълнението на договора за добросъседство от страна на Република Северна Македония, категорична е Захариева. Според нея антибългарската кампания с език на омразата, горене на знамена са примери, че има проблеми за преодоляване. Вместо да приеме протегнатата ни ръка, Скопие наистина положи много усилия, повярвайте, да изкриви позицията на България. В преговорната рамка България поискала няколко неща, които не могат да бъдат заобиколени, изтъкна външният министър. На първо място, добросъседските отношения са хоризонтален критерий по Маастрихт. Пътна карта, която да наблюдава изпълнението на договора. Когато говорим и за използването на формулировката за езика, да се използва формулировката от договора от 2017. Захариева очаква да започнат да говорят рационално и без емоции. Така че ние ще продължим да бъдем доброжелателни. Но си мисля, че това, което трябва да се случи, е страстите от другата страна на границата да се успокоят и да започнем преговори. Правосъдният министър даде информация колко македонски граждани са получили българско гражданство за последните 10 години. За посочения период общо 65 675 граждани на Република Северна Македония са придобили българско гражданство с указ на вице-президента. Екатерина Захариева увери, че от страна на българския народ има изключително приятелски чувства към гражданите на Република Северна Македония и изрази надежда те да се запазят. Член на шиитската групировка Хизбула получи доживотна присъда за участието в атентата през 2005, при който бяха убити бившия ливански премиер Рафих Харири и още 21 души. 57-годишният Салим Джамил Аяш се укрива и беше съден задочно от специалния трибунал за Ливан, създаден по споразумение между ООН и властите в Бейрут. Други трима обвиняеми по делото бяха оправдани поради липса на достатъчно доказателства срещу тях. Как истината си пробива път през литературата и защо на света вече не може да се пише по традиционно реалистичен начин? Специална онлайн среща майсторът на световната литература Салман Рушди отговори на въпросите на българските си читатели. А с тази среща започна Международният Софийски литературен фестивал. Салман Рушди от десетилетия се бори с противоречията и недоразуменията при срещата на изтока и запада. Понеже светът е толкова особен, е невъзможно да се пише за него по традиционно реалистичен начин. Светът вече не е конвенционално реалистичен, по-скоро е сюрреалистичен. И въпросът е как в една книга може да се намери този сюрреализъм, който се усеща като реалния свят. И колкото и да е странно, стори ми се, че сюрреалистичното, невероятното, фантастичното, абсурдното, всички тези методи са по-верни, по-истинни, отколкото реалистичното писане. И това беше начин да кажат, че светът е такъв. Хората се превръщат в розови слонове и това вече не е необичайно. Живеем в свят, който е отрупан с неистини. Те често се изразяват от медиите, политиците. Мисля, че по един странен начин художествената измислица има много ценно място в тази среда.
тя е за истината. Причината да пишем романи е да изразим някаква истина за нас, за нашето общество. Рушди печели световно признание със Среднощни деца и наградата Ман Букър. Новият му роман също е номиниран. Живеем в епоха, в която има мания по хората, които стават известни внезапно, и си мислих за начина, по който Сервантес атакува литературата от своето време. И тази рицарска литература е причината Дон Кихот да полудее, защото е прочел твърде много такива ужасни книги. И си помислих, какво би подлудило хората днес? И си казах, може би реалити предаванията. В новия роман героите се състезават в реалити, но за любовта, а един от тях е кръстен на Бербатов, играл за любимия отбор на писателя. И сега към темата, която цяла България следи, а утре ще бъде сред водещите не само у нас. Разбира се, часове до сблъсъка за световната титла по бокс, тежка категория, между британец Антони Джошуа и българина Кубрат Пуле. След седмици наред пиперливи задочни коментари, днес двамата се изправиха очи в очи при тегленето им на кантара. Какво си казаха? Тереза Ставрева видя. Тя разговаря и с Кобрата днес. Включваме сега от Лондон. Добър вечер. Какво си обещаха двамата боксьори, Тереза, и какво е времето? Все пак си в Лондон. С този въпрос се започва. Добър вечер от дъждовен и мрачен Лондон. Наистина един зрелищен сблъсък очакваме да видим тук на Уембли Арена, която се намира и зад мен. Както и вие казахте, малко по-малко от 24 часа остава до наистина зрелищния сблъсък, който се очертава да се случи между Кубрат Пулев и шампиона в тежка категория Антони Джошуа. Както вече отчетохте, днес двамата се срещнаха на кантара, който се провежда традиционно преди всеки един боксов матч, и именно там приключи добри тон и взаимното уважение, което до сега се наблюдаваше между тях двамата. Някакси спортната злоба и нетърпението от това да излязат в този толкова дълго отлаган матч, сякаш взе превес, размениха си реплика, което пък наистина обещава един титаничен сблъсък утре вечер тук на Уембли Арена. А какво каза Кубрат Пулев пред българските журналисти малко след претеглянето? Нека чуем. Виждам надменност в неговото поведение още от 2017-та, когато трябваше да игра с него, но това е само в негов минус. Замислял ли си се на какво се надява Антони Джошуа, на какво разчита срещу теб? Той разчита може би по-скоро на името си, разчита на мачовете, които е победил. Аз му казах и на него, и на хората, и на вас ще кажа, че нали, знаете, всичко се променя, всичко се движи, нищо не може да бъде както беше вчера. Тя смятам утре да променя нещо много важно и да дойда и да взема това, за което съм дошъл тук. В утрешния ден Кубрат Пулев ще изиграе своя 30-ти матч, юбилеен матч в своята професионална кариера. Надяваме се всички 30 да е неговото късметлийско число. А иначе подробности около кантара, както и каква изненада направи екипът на БНТ на Кубрат Пулев часове преди толкова важния двубой, очаквайте след минути в спортните ни новини. Джошуа Пулев, матчът е утре. Стискаме му палци. Разбира се, цяла България стиска палци. Сега на тема туризъм по време на криза. СПА курортите у нас са едни от най-посещаваните в тази ситуация. Не само през лятото, но и през есента. Това показват данните на Министерството на туризма. Курортите са избрани за почивка основно от български туристи. Най-посещаваното място през ноември се оказва Велинград. На второ място е Хисаря, а на трето се нарежда разложкото село Баня. Все повече туристи предпочитат да почиват в разложкото село Баня, защото въздухът е чист и се намира между две планини – Рила и Пирин. Има минерална вода и е спокойно място за почивка. Заетостта в хотелите е до 50% заради въведените противоепидемични мерки. Разчитат предимно на български туристи. За нас българският турист е безценен и всеки ден се стараем, нали, да го запазим. Затова може би и при нас е пълно винаги с редовни гости. Баня е предпочитана дестинация от много семейства с деца заради басейните с минерална вода. Басейн е огромен, няма струпване, особено приятно е на студено време да си е топен в топлата минерална вода, да се издигат изпарения, призрачно е, сюрреално е, вълшебно е. Храната се доставя до стаите. Имаме подготвени менюта за рум сервис на рецепция при пристигане. Гостите ги получават, заявяват кога, какво желаят да им бъде сервирано и смело мога да твърдя, че дори и така се получава. В тази ситуация това е в някакъв смисъл много приятно решение. Аз съм много удовлетворен от тази възможност. Хотелиерите се надяват след 21 декември ресторантите отново да заработят и част от ограниченията да отпаднат.
БСП иска и Сметната палата да направи одит на Монтажи ЕАД за последните 3 години. Поводът за това е, че за 2 години Министерският съвет е отпуснал 500 милиона лева за спешен ремонт на 416 язовира. Тези средства са били предназначени за Държавната консолидационна компания ЕАД, която е възложила ремонтните дейности и предоставила финансите на Монтажи ЕАД. Според БСП, формата на възлагане е неясна и е заобиколен закона за обществените поръчки. На вниманието на софиянци и гостите на София. Третата линия на метрото няма да работи този уикенд, съобщават ни го от столичната община. Метровлакове няма да се движат в участъка от станция Хаджи Димитър до Красно село. Причината са тестове в реално време на системата за контрол и управление на влаковото движение. С нов софтуер ще бъдат оборудвани и 4-те нови метростанции, които предстои да бъдат пуснати по линията. Пътниците ще могат да използват временна автобусна линия, номер 3, която ще обслужва маршрута. Движението по третия лъч на метрото се възстановява в понеделник, 14 декември. А сега една история за захарно цвекло, професор по индустриален менеджмент и протеини. Или как? Благодарение на добрите си идеи и усърдната си работа, една млада дама от Сърбия става част от мащабен европейски проект. Коя е професор Скунца и какво е Рубиско? Разказват Теодора Гатева и операторът Владимир Богдански. Тя е само на 36, но вече е професор по индустриален менеджмент. Освен на обучението на студентите си в Белград, се е посветила на зелените проекти. И знае как от зелените листа на захарното цвекло може да се получи протеинът Рубиско. Той всъщност е най-разпространеният на Земята. Намира се в зелените листа на зеленчуците и в най-голяма степен прилича на животинския протеин. Всичко това го прави перфектният заместител на протеина в яйчения белтък. Освен това е решение за вегани, вегетарианци и хора, които имат нетърпимост към животински протеини или алергии. Добравка става част от проекта за добив на Рубиско съвсем случайно. Работата е забелязана от шведски изследователски център, от който я свързват с координатори на зелената инициатива. Така в начинанието, освен Нидерландия, Испания, Франция, се включва и Сърбия. В рамките на проекта е изграден завод, в който годишно може да се преработва по около 4000 тона листна маса от цвекло. Моето проучване доказа, че протеинът, който ние добиваме, е по-щадящ природата от този добиван от яйчен белтък. Въздействието върху околната среда при екстракцията от листа на цвекло е много по-зелено. Според Добравка, в проекти като този се крие успешното бъдеще на Европа. А цялата история гледайте в предаването Европейци утре след централната емисия новини. И сега към нещо познато и интересно, което от известно време дава повод за различни интерпретации, разбира се, за традиционните конспиративни теории в интернет. Значи интересно. Всички видяхме мистериозните стоманени монолити, които се появиха в различни точки по света. Снимките им обиколиха интернет, а после монолитите изчезнаха. Кой и защо поставя необичайните монолити? И какво цели? Вижте. Пустиня в щата Юта, отдалечен румънски град, британския остров Уайт, а също и в Полша, Белгия и Испания. Днес – високо в германските планини. От средата на ноември, периодично в различни точки по света, изникват близо 3-метрови метални монолити. А докато местните успеят да си обяснят кой и защо ги е поставил там, тях вече ги няма. Всичко започва в Юта, където преминаващ хеликоптер забелязва необичайен обект. Ентусиасти, научили за него, пътуват с часове, за да го открият и да се снимат до него. Привидно от стомана, магнитите не залепват за него и сякаш е кух отвътре. Но кой го е сложил посредата на нищото? Извънземни, провокативни артисти, реквизитори от холивудска продукция. Интерпретациите са много. Намеси се името както на починал преди 4 години художник, така и на режисьора Стенли Кубрик, в чиято космическа одисея има подобни фигури. Мнозина се запитаха дали не е известният с афинитета си към провокации графити артист Банкси, когато в Гластънбъри се появи монолит с надпис «Не е дело на Банкси». Мистериозната история започна да се разплита, когато група, наричаща себе си най-известни артист в света, съобщи, че стои за част от монолитите. Артистите разкриха новината в Instagram профила си и дори показаха как са изработили необичайните си скулптури. А на въпроса защо, отговарят така. 2020 беше толкова странна година, че какъв по-подходящ начин да я завършим, ако не с поредната провокация в интернет и с набигване към теориите, че не сме сами във Вселената. Всяка тайна бива разкрита най-накрая. Така се разделяме. Още новини ще откриете на сайта ни. Приятна вечер!